Мешко, ако не можеш да се сетиш как се казва, защото това вече преминаваш всякакви граници, обажда се на феномен Фидан. Фидан? Да, Фидан. Той ще ти каже всичко, което искаш да знаеш. Това личният терапевт ли ти? Моя ли си? Не, не ми е личен, той е обществен. Фидан се казва. Обществен терапевт? Обществен терапевт е, който му се обади, предрича му бъдеще, настояще, минало му казва и такива неща. Вече няколко пъти ви показваме как при някои телевизионни феномени се наблюдава един зрителски феномен. Един и същи зрител се обажда в ефир под различни имена. Той може да е Игор, така ли е? Да, Юлиан, така ли е? Да, точно така, господин. Станимир, точно така, точно и Страхил. Така ли е? Да, точно така, господин. Е, днес при Фидан рекордът беше подобрен. Първо се обади тази жена. Добър вечер. Добър вечер. Казвам се Зейнеп. Не сигурно. Така? Искам да ви питам, че преди три дена се бихме със свекърва ми. И ме е страх да не ми направи нещо. Значи, Зейнеп, вашата свекърва е мургава и се казва Емина. Да, да. И тук, както и в другите случаи, малинко, случайният зрител не се смайва от такива феноменални точности. Да, да. Еми, феномен си е човек. Познава си. Вие се казвате Станимир. Точно така, точно така. И често чувство има. И целият е в ореоли. Може би забелязвате, че целият съм в ореоли. Познава си, ама не различава, че Рая... Ало, здравейте. Здравейте. Казвам се Рая. Звучи досущ, като преди малко обадилата се Зейнеп. Казвам се Зейнеп. А и като следващата звъннала Вяра. Казвам се Вяра. Можем да кажем, че Вяра направо е удрала гласните струни на Зейнеп и Рая. Казвам се Рая. Казвам се Зейнеп. Казвам се Вяра. Искам да питам за съпруга ми. Така? И съмнявам се, че нещо ме изневерява. Няма изневяра. Но той някой път и не се прибира. Не се прибира, защото вие много му досаждате. Ей, тя не само на мъжа си досажда, ами и на Фидан, защото пак му звънна няколко минутки по-късно. Яо, здравейте. Добър вечер. Да. Казвам се Иляна. Сприма! Така. Ами искам да питам, защото в нас скоро правих ремонт и под душемето намерих едни конци овити в едно найлонче. Ужас. Не може да им се отрече, че театрото им се получава. Ужас. Кой се казва Илия? Братовчет ми. Малко след това дойде ред и на още един сценарий. Имената на героинята са различни, но актрисата си остава една и съща. Казвам се Людмила. Ай, сега ме. Ами преди три дена се карахме тука с комшиката за едни деца. Каза, че ще ми прави магия. Дали може да ми ги направи тия работи, господин Фидан? След като личните имена се изчерпаха, госпожата започна да се обажда, за да пита за роднини. Добър вечер. Искам да питам за дъщеря ми. Така, нашата приятелка... Зейнеп, Рая, Вяра, Силяна, Людмила... се включи цели 7 пъти за едно предаване. Вярно, беше разнообразила сценариите, но някои елементи си бяха отчаиващо едни и същи. Кажете ми, господин Фидан, така ли, господин, да, Фидан? Да, след... Дали може да ми ги направи тия работи, господин Фидан? Скъпи приятели, съветваме ви да не вярвате на магове, феномени, гадатели и всякакви вълшебници, особено когато ви взимат по 2,40 на минута. Ами да не взимат пари, някой като им каже... Може би забелязвате, че целият съм в ореоли. По-скоро бих потърсил помощ за него, отколкото от него. Ринко, получавам видение. Ти? Да. Какво виждаш? Целият съм в ореоли. Виждам ви двамата Сева. Къде? Картинка, ето изчиствам картината. А! Но вие сте в банят! А, така! Ай, дай, стига го! В банята сте! Така става, като нахълташ банята, искаш ти махна ореоли. Определено успя да развалиш магията. Е, ми ще развала? Така в банят! Се... мисля, че точно такова е чувството да си сложиш лампа и на НСО на колата и да попаднеш баш на шефа на като. Е, и така е!